Архангелов ден е, голям празник, честит имен ден на всички, които днес имат повод и да почерпят, да бъдете живи и здрави, уважаеми зрители. Полицията също празнува своя професионален празник. За съжаление обаче, отново днес ще говорим повече в един негативен контекст, поставен от последните събития. Това не означава, че не трябва да кажем и честит празник на всички, които съвестно вършат своите задължения. Като казвам това, казвам и добро утро на Атанас Илков, служебен министър на вътрешните работи. Здравейте! Добро утро, честит празник! Честит празник! Министър Илков, ще започнем с това, което от снощи насам е водеща тема, разбира се, случилото се пред Народния театър. Видяхте до какви сцени се стигна. Защо МВР като че ли изпусна нещата? Аз ще използвам случая най-напред да честите празника на всички български полицаи. Да благодаря за това, че изпълняват изключително професионално своите задължения, така че да гарантират сигурността и спокойствието на българските граждани, да пожелая на всички тях и на техните семейства да бъдат здрави и все така енергично и професионално изпълняват своите професионални задължения, които са свързани с техните функции. По отношение на случая, за който вие ми задавате въпроса, а именно протеста, който беше организиран пред Народния театър в София, този протест беше заявен. Имаше осигурени необходимия брой служители, които да гарантират сигурността и спокойствието. Значи 60 служители бяха ангажирани в охраната на обществения ред. Дойдоха ли други после? Или това бяха всички? Да, като след като така възникна напрежение, бяха включени допълнителни сили, които изпълняваха патрулно-постова дейност на територията на град София. Може би до голяма степен така допълнителното напрежение, което възникна, може би неуместната постъпка на директора на театър, който отиде да води разговори с протестиращите. Неуместно, защо? Защото явно той не оцени ситуацията, че пред театър има напрежение. Може би трябваше това да го съгласува с колегите, за да дори да се случи нещо подобно, да е под наш контрол, така че да не допуснем да ескалира напрежението, което ескалира. А извън неговата според вас грешка, според вас представиха ли се подобаващо на място полицаите на терен? Значи колегите реагираха изключително адекватно, така че да не се допусне застрашаване на живота и здравето на както на гражданите, така и на самите тях. Нямаме инцидент с пострадал протестиращ или гражданин, който е дошъл да гледа постановката. А не, господин Илков, извинявайте. Видяхме ини кадри на бой между хората. Това, че няма оплаквания или пък няма тежко наранени, да, добро течение на обстоятелствата. В днешния ден ние ще направим анализ на цялостната обстановка. Ще изгледаме всички видеокамери, които имаме записи. Така че тогава можем да направим една по-задълбочена и по-обективна оценка на всичко това, което се случи в снощната вечер. Арестувани има ли? Нямаме задържани лица, защото в снощи нямаше данни за лица, които са изведени конкретно като извършители на нарушаване на обществения ред. Пак ви връщам към тези сцени, които и сега нашите колеги показват. Пред очите на полицаи се случва бой или провокация, но това не е достатъчно. Тези хора бъдат изведени от протест. Не, достатъчно е, но когато те осигуряват обществения ред и имат една по-основна задача да не се допусне по-голямо ескалиране на напрежението, не е най-важното в този момент ние да отделяме сили и ресурс, задържаме определено лице, така че да нарушим общата разстановка и да създадем предпоставка за по-тежки инциденти. Създаде се впечатлението за хаос. Няма хаос. В една такава ситуация, която я гледаме отстрани, винаги оставаме с едно грешно впечатление, че има хаос. Но тези, които говорят за хаос, аз ги съветвам следващия път при един такъв протест да застанат до нашите колеги, да видят дали е хаос или просто обстановка, която трябва да... Добре.
неконтролиран хаос, обстановка, в която трябва всяка ситуация е строго индивидуална. Всяка строго индивидуална ситуация ние трябва да взимаме решения, които са относими към тази ситуация. И винаги са продиктувани в крайна сметка от вашите протоколи за действие, но хора, които искаха да стигнат до театъра и да използват своите билети, питаха защо няма буферна зона, защо няма мерки, защо няма коридор, който да позволява на всеки свободно да влезе в сградата. Това уместни въпроси ли са? Може би да, това ще го анализираме в днешния ден, нали, по отношение на организацията. И тогава можем да кажем дали има някакъв пропуск по отношение на организацията и това, което е било свързано с подхода на гражданите, които са имали намерение да гледат постановката. Така че по-късно в днешния ден ще можем да кажем повече по въпроса, който ми задават. Кого пазиха полицаите? Най-често срещания въпрос, който виждаме и сега наши зрители да задават. Тези, които протестираха, и то не мирно, не говоря за тези, които имаха право на собствено мнение да го изразят мирно през протест, или онези, правото на онези, които са си купили билети и искаха да гледат постановката. Кого пазиха полицаите, господин министър? В случая полицията няма как да вземе страна. Полицията е там да гарантира добър обществен ред и да не допусне да ескалира напрежението. Така че ние няма как да вземем... Няма как да... Да, така е, но аз пак ви казвам, не бе уместно директорът на театъра да слиза при протестиращите. Така че... Не казвам, че той е виновен, казвам, че постъпката му беше неуместна. И ако тя беше съгласувана с колегите да бъде направено по малко по-различен начин, разбирам. Може би нямаше да ескалира това напрежение. За да мине към другите теми бързичко на тези въпроси. Казахте, че сте нямали информация, че ще се готви нещо такова. Тук обаче Васил Василев, директора на Народния театър, казал, че ви е предупредил, че е писал писма, включително и до вас, за това, че ще готвят някакви провокации, показани на нас с снимки. Такива писма до вас стигали ли са с такова предупреждение? Или пък през ваши канали вие не усещате ли, че е възможно да има нещо подобно? Да, ние имаме уведомление, че има такъв протест. Затова бехме предвидили и повече сили в случая, така че да не допуснеме грубо нарушаване на обществения ред. Но пак казвам, че всяка една ситуация е строго индивидуална. И когато се случи нещо, което не е предвидено, както в нощната вечер се случи, тогава трябва да се реагира много бързо. Защо непредвиден е въпроса ми? Нали са ви предупреждавали? Те са ни предупреждавали, т.е. не са ни предупреждавали, ние имаме уведомление, че ще има протестни действия. За директора на театъра, който твърди, че ви е предупреждавал, че се готви нещо като провокации. Това с предупреждаването трябва да го погледна, да видя точно какво ни е предупредил сега. А кой стои като организатор за този протест? Извън това, което казахме и е ясно, за движение, национално движение Бащино огнище, които са имали разрешение. Тук се появяват различни твърдения, че стоят политически партии, провокацията идва на партийна и на политическа основа. Вашата информация каква е? Ами, ние видяхме в снощната вечер, че имаше политици на това събитие, но не мога да кажа, че тези провокативни действия са били продиктувани по поръка на определени политически субекти или други заинтересовани лица. Така че няма как да го кажа аз по начина, по който... Нямате такава информация. Нямаме такава информация. А проверявате ли? Защо да се върти? В днешния ден ще проверим изцяло всички факти и обстоятелства, които са свързани с протеста и всичко това, което се свържи по време на протеста. И днес, последно, и днес пак ще има постановка, разбрахме. И в още много дни. И да, нещо по-различно като от страна на организация от МВР ще предприемете или вече предвид вчерашните сцени? Да, ние ще предприемем допълнителни мерки, така че да осигуряме по-засилено полицейско присъствие, за да не ставаме свидетели на подобни грозни сцени. И да разбираме, че днес ще имат възможност всички да стигнат до театъра, които имат билети. Надявам се. Добре. Сега вече има избори. Защото и там много неща продължават да се задават като въпроси и да остават неясни. Първо, откъде дойде това разминаване, оценката вашата, която дадохте в доклад на МВР и оценката, която дават политически лидери и партии, включително и президентът Румен Радев? Сега, по отношение на оценките, които се дават от политически представители, аз няма как да ги коментирам, защото това е
това е тяхен преглед на нещата. Аз мога да кажа това, което го казах преди няколко дни в последния брифинг на вашите колеги. При условие, че ние имаме повишаване на резултатите по всички показатели, по всички линии на дейност, които са свързани с изборите и с изборния процес, ние сме осигурили изключително добър ред и спокойствие на българските граждани, така че те да упражнят своя вод, избирателната активност е повишена. Повишени са и резултатите на всички политически партии. Това означава, че Министерството на вътрешните работи се е свършило работата. Това ли е мерилото ви? Ами това е един от критериите, по който ние оценяваме нашата ефективност. Защото по всички линии на работа ние имаме повишаване на нашите резултати. Имаме повече сигнали, повече досъдебни производства образувани. Имаме... Това означава повече нарушения, като имате повече сигнали. Ами, може би гражданите са били по-активни в така гражданската си инициатива да сигнализират Министерството на вътрешните работи за факти и обстоятелства, които те ги преценяват, че са свързани с купуването и продаването на гласове. Защо тогава, господин министър, се говори за купуване на гласове в невиждани мащаби и за преминаване на допустимото в изборния процес? Това са, освен политически оценки, това са обществени възприятия и те се разминават с вашата професионална оценка. Ами, аз по отношение на възприятията и на усещанията също отговорих на вашите колеги, защото в правния мир никъде няма не съществува възприятие и усещане. Ние работим с факти и обстоятелства и най-вече с доказателства, които ги ползваме по отношение на доказване престъпната дейност, именно на тези лица, които участват в изборния процес по отношение купуване и продаване на гласове. Това е мерилото. Когато сме установили данни и сме събрали достатъчно доказателства, за да можем да образуваме тези 129 досъдебни производства. Имате ли достатъчно данни и доказателства, за да издържат в съда? Това вече е въпрос на разследването и в хода на разследването, доколко ще събереме всички от тези доказателства, които ще издържа в наказателния процес. А за това ви питах, защото казвате, че сте... Разследванията продължават. Няма как да ви отговоря на този въпрос толкова рано, преди да е приключило разследването. Господин Илков, знаете, че подразнихте мнозина за това, че не отговорите по време на кампанията и след това за високите етажи на контрол, на контролираните гласове и гласувания. Многократно ви бяха питали кои са партиите и лидерите, ако щете, които стоят зад това нещо. Впрочем, в предишни ситуации на ваши колеги министри на вътрешните работи, ние сме чували този отговор. Сега за първи път не го чухме. Защо? Ами, аз не мога да коментирам предишните министри. Аз се водя единствено само от закона и няколко пъти го казвам. Ще го кажа пак. Няма как да нарушава с два закона, за да обявявам политически партии, които са участвали в купуването и продаването на гласове. Сега какво ви пречи? Предпоследния брифинг, това, което аз казах, че в 26% от сигналите, които са постъпили при нас, се съдържат твърдения за лица, които участват в купуването и продаването на гласове. И? Когато не... Да, извинявайте, какво като съдържат тези имена? Какво се случва с тях? По тях са образувани проверки и досъдебни производства. Когато не искате тази информация това пропуснах да ви го кажа. Когато има образувано досъдебно производство, в него се съдържат именно тези данни. Аз няма как да ги огласа без разрешението на съответния наблюдаващ прокурор. Т.е. следствената тайна, аз няма как да я прескоча. Ние не ви питаме за конкретни имена. Ние от началото ви питаме за партии. Да, така е. Тогава следствената тайна къде е нарушена за партии? Вие имате данни, нали? Тези данни се съдържат в досъдебното производство. Аз няма как да разследвам каквато и била информация, която е... Тоест до сега, като са огласявани, това пречило ли е след това за наказанията? Вашите колеги, като са ги огласявали до момента тези данни, те пречили ли са? Не мога да кажа това, което те са огласявали, дали е повлияло по някакъв начин на крайния изход на съответното разследване. Аз отговарям за себе си, така че не мога да коментирам действията на предходни мои колеги. Добре, отказвате да назовете партии, но това допълнително налива вода в мелницата на съмнението, че МВР е идеално запознато с всички замесени в търговията
видят взвод, но се занимава само с определени. Как ще разсеете тези съмнения тогава? Не, по всеки сигнал там, където е имало данни, МВР е работил и дори там, където не е имало достатъчно данни, ние сме извършили детайлна проверка на всяко едно обстоятелство, всеки един факт, който подлежи на изследване, за да докажем това твърдение. Няма как да неглижираме едно или друго обстоятелство, защото след тази проверка, след това разследване, ние материалите ги докладваме в прокуратурата. И ако там ние нещо не сме изпълнили, ако там нещо не сме извършили в необходимия обем, т.е. наблюдаващите прокурорите ни го възложи като допълнителна действие, ние няма как да не го изпълним. Знаете колко тежи в политическия ни процес фразата да се прави МВР да се правят избори с наше МВР, извинявайте. Вие бяхте ли не, че е МВР? Ами това не е наша фраза, това е фраза на други хора, които, може би, въпросът трябва да го зададете към тях, но аз смея да твърда, че МВР е било на МВР и на българските граждани. На всички. На всички български граждани. Като казвате това, извинявайте, ще ви върна малко по-рано в разговор, ако правилно ви чух, за да го изясните и за да не бъде изкарано от контекста, защото понякога и това се случва. Правилно ли ви разбрах, че казахте, че част от добрия резултат на МВР е свързан и с факта, освен повишаването на избирателната активност, и за това, че партиите също са си повишили резултата? Какво означава това? Как тоест, така това е показател? Тоест, МВР даде необходимото спокойствие на българските граждани при така осигурения добър обществен ред, така че българският граждан се почувства спокоен да излезе и да гласува. Но партиите са си покачили резултата, казахте, и за това се... Да, така, избирателната активност е покачена, респективно и резултатите на политическите партии са покачени. Сега обаче искат касиране на вота. Нещо, дали частично, дали пълно, нещо, което като че ли се случва за първи път. И то касиране заради изборни нарушения, купуване на гласове масово се твърди. Как се чувствате вие, дори ако щете като граждан, като полицай, за това, че се случва в момента? Ами аз няма как да го коментирам. Това, което мога аз да кажа във връзка с касирането, е, че Министерството на вътрешните работи да изпълни в пълен обем от своите функции, така че ние не сме създали предпоставки и основания за подобно искане. Как приемате нещо друго? На фона на 38 годишния ви стаж в МВР да ви пришиват като зависим и контролиран от определен партиен лидер? Това е несериозно. Аз го казах и последния път на една ваша колежка при последния брифинг. А с какви действия го оправдавате? И... С резултатите, които сме постигнали по отношение на броя полицейски операции, повишената активност на всички служители, на всички нива в Министерството на вътрешните работи. Всеки ден вие виждахте, че някой се опитаха да кажат, това са формални полицейски операции. Формални полицейски операции можем да кажем, когато за тях не стоят резултати. При условие, че ние сме постигнали тези резултати, аз не бих определил тези полицейски операции като формални, а те бяха изключително ефективни. Използвахте ли СРС-та? Да, когато законът ни позволява, ги използваме. По отношение сега на престъпленията с политическите права на гражданите, Министерството на вътрешните работи няма това правомощие, но ние имаме правомощие, които са свързани с престъплението, които са по наказателния кодекс, са тежки криминални престъпления. Питам ви за изборите, защото президента каза, че в сравнение с други избори няма използвани СРС-та и изключително малко предупредителни протоколи. Предупредителните протоколи са много повече от предходните избори. Тоест, те са с 37,9 повече от предходните избори. Така че по отношение на СРС-тата, пак се връщам там, нали, по отношение на политическите права на граждани, Министерството на вътрешните работи няма как и няма тази компетентност да използва специални разузнавателни средства. По отношение тогава по отношение на кандидатите... криминалните престъпления, нали, това е наша функция, която ние изпълняваме и там си имаме повишаване на броя съобразно оперативната обстановка. Тоест, тук ни казвате да разграничим случая с Джейхан Ибрямов и случилото се там и другите действия по неотложност в този контекст? По Джейхан Ибрямов това не е наш случай. Ние не сме били водещи там. И там си има своя криминален елемент на първо място и после това, доколкото аз имам информация и не мога да вляза в по-детален коментар, защото Министерството на вътрешните работи, оказващ съдействие, не е било водещо в това разследване. Господин министър, защо поискахте шефове на ОДМВР-та да излизат в отпуск, ако е вярно това, на определени места?
по време на изборите? Например, Сандански, какво се случи? Сандански е началник на районното управление, трябваше да излезе в отпуска, за да не попречи на предстоящите действия, на които станахме свидетели преди няколко дена. Петрич. В районното, в Петрич. Как да въздействаме? Там установихме група служители, които действаха в организирана престъпна група с тежки криминални престъпления. Имахме в хода на всички тези действия, които колегите от дирекция вътрешна сигурност извършваха, установихме основания да смятаме, че и в районно управление Сандански имаме такива данни за незаконосъобразни действия от страна на ръководните служители. Тоест, какво ще предприемете за районно управление Сандански? В момента извършваме проверка по няколко направления на дейност и ако там установиме това, което предполагаме и това, което установихме като данни в хода на действията по отношение служителите от Петрич, ще образуваме и там съответно или дисциплинарно производство, или наказателно производство. Като говорим за ръководните и кадрови процеси, сега в особена ситуация МВР, от гледна точка на поста на главен секретар, вие ли изпълнявате тези функции? Не, там си има директора на националната полиция, изпълнява функцията на заместник главен секретар. Така че в момента, в който имаме редовно правителство, може би ще се назначи главен секретар. Защо така се подходи към този толкова важен пост? Как се е подходило? По този начин, в настоящото състояние на нещата. Защото бяхме изправени пред такава ситуация, която нямаше как да я предвидиме. И за да се изпълнят към съдържание функцията на главен секретар, трябваше това да го изпълнява заместник главен секретар. Просто изборите са едни много сложни процеси, които трябва МВР да контролира. Обикновено главният секретар е много по-активната част от нещата. Затова ви питахме, имаме изпълняваш длъжността главен секретар болничен и изпълняваш функциите главен секретар. Настоящия директор на национална полиция, който изпълнява функцията на заместник главен секретар, той беше достатъчно активен. Работихме в добра координация, координираше всички действия на територията на страната. Той се изпълни изцяло функцията на главния секретар. За да завършим този разговор, няма да ни стигне времето. Разбира се, за всичко, което бяхме планирали, но пък трябва да изясним нещата такива, които са така на дневен ред. Кадровите промени, които направихте по ваше управление, господин Юков, също срещнахте критики. С смяна на ръководители в определени сектори в МВР, защо ги направихте като служебен министър? Тези няколко смяни, които направих, бяха на базата на слаби резултати и на ефективност в дейността на съответните структури. А какво поставихте като задача на новите ръководители тогава? Задачата на новите ръководители е ефективност от тяхните действия, бързина при изпълнение на всички задачи, така че да усещането на което ние трябва да декларираме пред обществото, че полицията и Министерството вътрешните работи работи ефективно. Слабите резултати там, за какъв период време са били? Аз съм установил, че тези ръководители не са били ефективни от тяхните действия, не са мотивирали достатъчно служителите да работят така, че да оправдаят доверието на обществото, съм направил съответните кадрови промени. Един малко по-общ въпрос за ориентиране. Разграничавате ли се от работата на предходния министър на Калин Стоянов? Аз не бих я коментирал, защото с този човек сме работили и не бих давал и оценка за неговата дейност. Така че не е коректно и не е колегиално аз да правя оценка на всичко това, което той е извършвал като ръководител на главна дирекция и като министър на вътрешните работи. Но продължихте ли някои от неговите управленски подходи в министерството? Не, аз имам своя визия за работа, така че следвам моята визия, следвам моите принципи. Съвсем на финала, като въобще на двете неща, за които говорихме, Народния театър и изборите, и за двете неща ви искат оставката, ще си я подадете ли? Аз не намирам нищо, което да дава основание това да се случи. А очаквате ли реакция от страна на президента тогава, защото вече видяхме, че той веднъж не назначи един служебен министър, тогава беше вашето предложение, той може да поиска вашата промяна. Очаквате ли такава? Това няма как да се ангажирам с какъвто бил коментар в тази посока. Благодарим ви, че бяхте гост на предаването. И аз ви благодаря. Атанас Илков, служебен министър на вътрешните работи, още веднъж честито и признателност към всички служители на реда, които гарантират безопасността. Честит празник, да кажем. Честит празник, казвам честит празник на всички тях.